Айде при тати. Хопа, хопа, хопа. Днеска бяха на Калфата, но бяха втори с валка. Мишон? Айде, ела при тати. Ела при тати. Ела, изправи се, изправи се, изправи се. Не така. Така да ги нямаме. Мравки ти гони, тати. Айде при тати. Айде покажи на тати как можеш да ходиш самичък. Покажи на тати как ходиш самичък. Погледте сега. Ливи, я виж тати какво има. Къде е лампичката? Къде е лампичката? Къде е лампичката? Айде. Да. Къде? Тя на люката да не отиде. Някой е стъпал с обувки 38 минути. Да, после 30.